точно беше и Кръспаличо чув. Ай сега оди. Баба, Дона се бие! Знаеш, Деменчи, чия жена съм аз, али не знаеш? Ами, ако ми кажеш, ще знам. А инако, Инако, ще те гледам. я съм на едно филянеки, ако си го чул. Го знам, како неки съм го знала и кимата. Дори еднаш го
ама аз не спя. Волата спие, ама душманът не спие. Гаси нос, не знаят за чест. Яко да стресиме малко майстора, пояко. Не да ми е, скоро долу. Ако ще дойде най-последни часове, Господе се гледа от озгора. Майсторе, ти на мене нещо към година да ми зборуваш. Вижте те дали дека пусна на ламио. И не се знае, али ги купува, али не. Момче, не се знае, ама доброга ќе се дознае. Добро, майстор. От майсторе, ноземе ми се пресече. Не, нозете доброга ќе ти се пресечат. Ајде сега оди и иди да не въртиш. Много. Бои се питолички, да, момче? Много са меки стъпки. Kao тебе, зависи, замислите. И го прави мачо ми, да ме види како леп не ядам. Не ядеш не, ама ядеш питулици. Ти ги сега некъде да папни той. Днеска нещо се забави. Може би се пишманил или силно пишманаджията му дошъл на каране. Господин в него. Моя венички, заедно да си го дотопнем. И двайцата ќе ги направиме питулици. И сладко ќе си се окръкам. Туку јас да си поедам невесто. Не ми се слева баш по кюнци, не kao што ми рече. Седем до утре, здраво и весело. Ако се здрави, момче не може сладко. Заекът е бръс, ама рътът е по-бръс. Господа те чува от дълги стъпки и ниски одаи. Сега се е по-топно. Ами, жено, дали ме чекаше, а? Не чекам домакине, како не. Тики, днеска нещо ми се забави. И нещо днеска няма да го бараш момчето пред макине. Днеска нещо си ми поирадов. Няма да го барам. Не да ме смене така жена да ми ги вади очите кьос горе. Така да знаеш. Що е това, Мори? Притулици домакине. Мори ти, нали, кога те седо в рече, и аз след не ядам. И аз след не ядам. Аз питулици си ядам. Леле, смио и седмице, леле. Защо бе? И аз всеки ден си правя по 3 текси и питулици. 3 тапци, брате, улада си. 3 текси и домакине. Едната за мене, другата за теб.
Да ми се купи ковчег и аз умирам в часом. Я спорно сюда, неке може мало да е крилото право да го стори. Сигурно по човеко постаро. Ни мене грози, ни нему лози. Това е Ким Ефенди. Ми зар не са късорност да говориш, а? Море, стани бе, пако. Здравам да те яде. Си легна отдих како пусна дирек. А, Може и Леон да ти е и найде му е послал от извърка. айде, просете ме коя ведам да ме думайте много. Чакайте! Я му вземо. Я кажи по-инако за питомеците. Бела мажа. Три девси питулици, едната за мене, другата за тебе, третата за татка. Що бе така? Не ме думайте много, айде фърнайте ме в гроб. Овците, кои што сам ќе си ги сплетка, мачно ќе најде крај. Шуплива куша сама си паѓа, понапред мери, потоа крои. Врзувај мува со влакно твоја, бил со орто мајака. На таква глава, таква и капа. Што дробиш, тоа и макаш. Айде, невесто, целивай си го стопано за последно. Моje доматите! Доматите мои! Я му вземо. Я кажи за питомеците. Доматите! Ти кажа, само да не цели пък за последно. Ами, за питулиците ти кажа. Три депси питулици. Едната за мене, другата за тебе, третата за татка. Що бе така? Не ме думайте много. Ай, фърнайте ме в гроб. Сакаш да те отклопаме в доматите? Сакам. Ама тук напусна жена да вече по-инако за питомеците. Те кажат доматите. Едната тепсия за мене, другата за тебе, третата за татка. Нека ти съм здрави. Що бе така? Ти първа фърнай ми земя. Бог да те прости. Како да ми яриш те питомеци ми. Ем, що си беше умен човекот. Хантанът на поя си го носеше. Ама и якърът си го найде. Се пресегаше посред времето ябълно. Ама не чирило толкова. Как отцепваше от това края. То е, за памет. За паметен имаше. Беше си умен, ама що дека се стори. Се стори и трите дури да го пресапат векот, удалите ги си го помили. Айде ми луги со здрави. Беля со пари, ал без пари. Нов ден и утре. Нова напака.